Здравейте и добре дошли в канала ми ElectroS. Днес ще ви покажа как да добавите контакт към сериен ключ. Като първоначално можете да изгледате миналия клип от десния ъгъл, за да знаете как се свързва сериен ключ. Преди да започнем, се нуждаем от диагонални клещи, отверки, инструмент за оглобване на жици и кабел, как така фазомер или тестер, за да знаем кога имаме напрежение и кога не. Като ви препоръчвам, винаги когато работи под напрежение, да ползвате специални инструменти с специална изолация. И тук е нашата схема, като имаме два начина за свързване. Като нека първоначално ви кажа от какво се нуждаем. Нуждаем се от 3-жилен захранващ кабел, как така 3-жилен кабел от всяка лампа. Като първият начин, както по-лесният, както сме свързали нашият ключ, просто да пуснем от нашият ключ мостове за нашият контакт, 0 за замяване и фаза. А вторият начин е първо да свържем нашият контакт, след което от нашия контакт да пуснем мостове за нашият ключ. Тук ще демонтирам нашият сериен ключ. Преди това не забравяйте да изключите вашето захранване. Тук в горната конзола са нашите кабели от лампата и нашето захранване. Както ви казах, имаме два начина за свързване. Ще ви покажа и двата. Като първият начин е по-лесният. Просто може да пуснем нашите мостове в долната конзола и по този начин да свържим нашият контакт. Нека първо да изкараме нашите кабели. И да сложим нашите мостове. Така, след като сме готови да оголваме нашите жици. И така, след което демонтирах нашите стари вагоклеми, за да видим по-добре нашите жици. Както вече бях казал, тук имаме нашето захранване, първата ни лампа, втората ни лампа и тук са нашите жици за самият контакт. Като първоначално свързваме нашето заземяване, след което нашата нула с вагоклеми. След което може да свържим нашият сериен ключ, като по същия начин тук е нашето захранване, ще свържим нашето захранване, както така нашият мост. Този начин захранването включваме тук и от тази страна нашият мост взима следователно напрежение и го дава на нашият контакт. И по същия начин от една страна нашата лампа и от друга страна втората лампа. Като изглежда по този начин, както казах, тук е нашето захранване плюс нашият мост за самият контакт, тук е едната ни лампа и тук е втората лампа. Така ще монтираме нашия ключ.
така в горната част може да оголим и нашите мостове. И да свържем нашия контакт. Като, както вече знаем, от една страна нашето захранване, заземяване и нула. И така изглежда нашият контакт. И така може да монтираме нашия контакт. След което монтираме нашата рамка и последните части. След като сме готови, нека да включим нашето захранване. И така, крушките работят. Нека видим нашето захранване. Нашият контакт. Имаме 230 В. И ето от по-близо, както може да видим 230 В. Нашите лампи по същия начин светят и напрежението е едно и също. Нека сега да ви покажа и втория начин. Първо трябва да демонтирам нашия ключ и контакт. И тук е нашия втория начин. За втория начин трябва нашето захранване да е в долната конзола, където ще е нашият контакт. Така, след като имаме нашето захранване, трябва по същия начин мостове за нашия ключ. Като в долната част ще свържем нашия контакт първоначално, фаза, заземяване 0. И така изглежда нашия контакт 0, заземяване фаза. Като може да монтираме сега нашия контакт. И сега тук ще е нашето напрежение за нашия ключ. Първата лампа и втората лампа. Като първоначално ще свържим, както винаги, нашето заземяване. След което нашата нула. След което ще свържем нашия ключ. Както вече знаем, напрежение, захранване, първата лампа и втората лампа. След което може да монтираме и нашия ключ. Както вече ви повтарям, не ви препоръчвам да ползвате тези контри, защото при ползване има много голяма възможност да чупят самата конзола, както така, когато имаме отстрани жичка, това води до късо съединение, как така можете да имате напрежение по целият корпус. Затова винаги ползвайте конзоли с винчета.
След като вече сме готови, може да включим нашето захранване и следователно да видим нашите лампи. Те светят. Така, нека да видим и нашия контакт. Имаме 230 В. По същия начин и крушките работят. Като още едно важно нещо, когато прекарвате ток в нова къща, е препоръчително да отделите осветлението и контактите, като един кръг за осветление и един кръг за контакти. Като това е законно в Германия. Не съм сигурен как са нещата в България, но ще потърся и ще направя допълнително видео. Как така? Защо да отделим осветлението от нашите контакти? Като още едно нещо ви препоръчвам, когато ползвате този контакт, да ползвате по-малки уреди, т.е. по-малка мощност, като нощни лампи, зареждане на телефони, рутери и така нататък. И така, благодаря, че изгледах този видеоклип и не забравяйте да харесате и да се абонирате. По този начин помагате на моя канал. Благодаря! Thank you.